Тук са скъсани двата болта. Сега че го прекинем те тук с флексо. Е така. Но дали ще стане, никой не знае. Е така. Нищо не виждам. Не. Здравейте, драги зрители и радиослушатели. Може би настъпи финалния момент, в който Шкодата просто ще бъде грундирана и изгубена. Къде да започнем? Няма да е този телефон. Сега, занимавам се по долната част, която всъщност не е кърпена, но не е изгнила, видимо. Това ще покаже времето, дали е гнила или не, ако може да си пуснем светкавицата, разбира се, ще е прекрасно. Има ръжда, но не е гнила и това ще се изчисти всичкото. Тук имаше една ламария, тук болчето се скъса, господин Елда и болчето не станаха нещата. Ще се опитам да махна и ето тази престилка. Проблемът е, че болчетата се късат и се замазват, което не ми харесва. Гредата няма да я махам, защото ще падне мотора. Ето тази. Тук имаме проблем. Най-вероятно тази ламарина, ето това. Ето тук трябва да има силно болче. Не е трябва да има. Но искам да я сваля, за да мога да имам достъп до съответно огледалното място на това, задната греда с част от пода. Тук имаше гарне, махнали сме гарне, всичко. Сега обаче има един проблем. Ето тази гайка, този болт по-скоро е затяга най-вероятно с гайковерт някога и буквално болт е впит в шайбата, ама впит много и не може да се отвърти. Пробваш с маски, с такова не става, иначе има още два болта тук и два болта на гредата, които не би трябвало да са проблем. И какво ще направим? И просто ще отрежа. Тези ламарини най-вероятно няма да ги слагам в последствие, защото те по принцип не са трудни за слагане, а по-скоро може би ще пречат в някакво бъдеще. Така че това е лесно. Тази седеше тук 1, 2, 3, 4 болта буквално и падна. Сега ще видите какво се случва. Като цяло с Шкодата. Шкодата е ръждопреобразувана и стъркане, където е намазан с ръждопреобразовател и само където е намазан с ръждопреобразовател ще бъде грундирана. Съответно рамката на стъклото. Тук всичко. Ето тук също беше набрала ръжда. Задното стъкло. Това и пода. Сега почвам с пода. Първото нещо, което ще направя е пода с четката, защото ще бъде малко повече амалогия. Пода също е ръждопреобразуван. Примерно е тук по средата, най-вероятно няма и да се наложи да грундирам, но сигурно ще я намажа цялата, за да съм сигурен. Ето там някаква кръпка, която не е от мен. Да. Тук нещата са ясни. Просто се навирам. Там ще е много сложно. Защото докато мажа с ръждопреобразовател, четката буквално се разпадаше, защото се заглавяше в теловете и в дупките, които не се виждат много ясно тук. Сега да покажем, може би най-лошото изкърпване. Представете си, че има по-лошо нещо от това изкърпване, което може да се види, което се намира ето тук. Говорил съм с Нончев, той каза да не пипам, т.е. няма какво да пипам. Но погледнете за какво става въпрос тук. Ако светна с едно фенерче отдолу, положението ще бъде много страшно. Тук е криво, въобще изобщо не е добре ич. Така, това, което се разбрахме с него е, че тук по принцип ляга калника. Ето така, хоп, от външната страна и ляга калника. Питаме дали ще се вижда, казах му, че няма да се вижда, той каза не пипаме. Тук, когато мазах с ръждопреобразовател, помня, че направо съм наливал ръждопреобразователя така навътре с четката, както от топа и директно го изливам, за да запълни навсякъде. Разбира се, не е запълнило навсякъде, ще изгние пак, но дано да е след 10 години, а не след една. Това е. Ще отрежа болта отдолу, за да изпадне ламарината. За съжаление, днес няма да мога да грундирам. Ще махна и тази престилка, защото ме дразни. Ако нещата не се случат с тези болтове, няма да я махам. Но това ще покаже времето. Тя не знам къде се държи всъщност. Мисля, че ето тук има
Да. Аз си облепих с вестници, но направо ще си я махна, тук е свалена. Тук са скъсани двата болта. Това бе, тя затова не е сложена. Ето. Аз се чува за... Тя по принцип се дойде с разпадната задница. Буквално сега го виждам. Ето тук трябва да имат шпилките. Ето тези шпилки. И тук и отгоре. Добре, това ще измислиме със сигурност. Просто ще сложа болтове и ще ги заваря, разбира се, за да не се налага да се сваля калника, когато се наложи само това да се свали. Ще завариме болтове. Ето тук има също една лошо изкърпване, което се е случило. То е изкърпено отвън, но не е отрязано отвътре. Така ще си остане, защото отвън е изкърпено. Значи е изкърпено. Тук, каквото съм могъл, съм направил. Аз не мога да преизкърпа цялата Шкода, защото тя вече е направена до някаква степен и буквално трябва да се почне от начало. Виждате и тук. Примерно този детайл, за да го отрежа и да го сложа, то има много специфични извивки, за което е нужно донор Шкода. Тук не е изкърпена, което е по-скоро е добре, че не е изкърпена. Тук е скъсан болта. Тук беше наврян самонарезен. Вие сте го видяли назад в клиповете. Не знам всъщност, аз не знам клиповете докъде са излязли, но със сигурност са излезли вече. И ето тук трябва да е оригиналното болче, господини. И ето тук мисля, че трябва да има, където е скъсан. Значи има два скъсани. Затова има решение. Ще видите по-натам решението какво е. Няма да е сега. Тук също трябва да има болт. От това като се сложи калника, от къде се навираш да го стягаш, сигурно тук предполагам така, може би, ще видим. Тук вратите няма да се кърпат, те са много зле и не могат да се свалят. Затова забравих да го кажа тук. Тук трябва да се калайдисва сигурно. Да, това ще го уточним в последствие. Положението е такова, каквото е. Като сваля ламарината, ще видя как се отвори още мегдан за кадри, ще направя. Ако не, директно ще се включим с боядисването с полагането на глуда. То не е боядисване, защото боядисването е за боя. Буквално не ми 5 минути свалям, предпилката, която е ето тук. И попадам на това отдолу, защото тук беше бронята. Няма коментираме скъсаното болче. Проблема е, че под калника и цялата силовата греда поръждясала, ама не е изгнила. Обаче под калника е изгнил. Сега как да се случи това нещо, не съм много сигурен. Ще се опитам да направя нещо подобно. Така да го изрежа и да го закърпя отгоре, като със сигурност няма да е по точните линии на купето. Ще се опитам да го закърпя плътно, да го изчистя хубаво и това ще му е, защото така или иначе по-добре няма да е, ако го оставя. Тук има някаква гума. Мазаме с боди някога и това е съхранило цялостно. Ето и тук е здраво, навсякъде е здраво. Ама тук под бронята не е намазано, няма как да се намаже и съответно не е съхранило нищо. Да, това ще се реже тук. Подкалника е така. Ето го. Се ударих. Така. Това, че му е тук, направо се заемам с него, преди съм свалил ламарината, защото ще отнеме доста време това нещо. Сега сме разточковали, не съм го провал още. Утре. Тая ламаринка трябва да я спасиме, която е на... Защо е така здраво? Нали го раздупчих навсекъде? Чуко. Чуко. Добре. Много добре, харесва. Супер. После ще върнем в заводски вид.
така. Така. Добре. Ето, имаме напред Седимира. Нещата са отлепени и то по някакъв интелигентен начин. Тук видях само 2 точки от точкоспоя. Сега ще видим и те дали ще тръгнат. Ще удараме тук от долу. Трябва да го. Вием си оператора, както забелязвате. Ето, бързо. Нещо не се случват нещата. Господине. В принцип е залепена с някакъв силикон тук, което е много страшно по принцип. Защото след като влезне влага под силикона, той задържа влагата. Така, ето какво е положението тук на този гнилоч. Митко дойде точно на време, вместо да махам тази планка, просто и бишуто и тя се изкриви, което означава, че няма да я махам цялата, но само е така, после ще си върна точковане точките там. Така. Гредата е здрава, има язви, позагнила е, обаче е доста дебела, така че не се притеснявам за нея. Обаче лошото е, че има ръжда по панелите. Странното е, че всъщност гредата е вътре, под ето това и под, като цяло под ткалника, под ламарината на подкалника, което е ето това цялото нещо. Най-вероятно и натам и под купето е същото. Което ме навежда на мисълта, че навсякъде, като се почне от тук до тук сигурно е така. Което значи, че цялата ще ходи за подмяна, което няма как да стане. Това просто и реставраторите не биха го направили. Тоест биха го направили, но биха изрязали цялата и биха сменили с всичко и ще остане само номера на купето, който беше ето тук. Само ето това ще остане от цялата Шкода. И двигателя, разбира се, за да му се регистрира. Сега ще изрежа тук колкото се мога по-права част от този подкалник, за да ми е лесно си направя аваринката. Как ще я направя, понеже това е издуто навън. Ще има чукане, блъскане, рязане. Но да, това е положението. Ето го как беше изгнило, вие го помните. Тук буквално нямаше нищо. И продължаваме напред. Ще се видим с напредъка. И те го отрезано вече. Сега ще го прекинем тук с флексо. Е така. Ще се направи цял шеф. Ще хвана заедно с тази ламарина. Ще я върна. Но първо трябва да си направя парчето и да изрежа това, разбира се. Гледах да е горе долу право. Ще стане, може би тук ще си направя още малко. Не знам. Ще го преценя в движение, но това е доста интересно тази хода. Тук имаме вече пролука, гредата. Мисля, че от няколко части. Да, тя е от няколко части. Няма как да ви го снимам, но общо взето това е един геобраз, който влиза тук. Отвън има още един геобраз. Тук има някакво сложено направено. Инженерите си знаят кога са мислили, ние вече трябва само да я изкърпим. Като направя парчето се, включвам пак. И така, снимай тук сега да видим какво е положението. Преди да почна да кърпа, реших, че трябва да сложа нит гайката предварително, за да може да натисна отгоре с ламарината, да не изглежда някакво гадно. Дали ще стане, никой не знае. Сега с такава техника съм работил, само че пневматична. И буквално не знам какво ще стане. Снима тогава. Ето я, нит гайката. Сега трябва като вкарам тук и направя някакво движение, нещата да се случат. Примерно. Стана май.
Сега донатягаме. Това? Я да видим. Защото превъртили нит гайка направо ти да се самоубиеш. После. Стисна много добре. И сега какво се получава? Елементарна работа. Тък, болчето се навива. Без да се заваряват гайки, да се правят тъпоти. Проблема е, че докато намеря ето тази бургия, 12-ка, докато разбера, че винтоверта не става, докато намеря бор машина и другите неща, час и нещо за едната нит гайка. Час и нещо за една нит гайка. Продължаваме. Така, имаме ето това парче, което трябва да застане ето тук, което застава, дай от тук да го снимам само, което застава доста не както трябва, разбира се, защото тук повдигаме и се получава ето това нещо. Ето тази греда. Стратегията ми е за момента, както ето така, както е ето така, тук да направя един ряз точно до там, дето издута гредата, да го свия това както си трябва, да го свия и това както си трябва и да видя как ще дойде назад. В принцип не звучи трудно и може би няма да е, но никой не знае. То трябваше сега да грундираме, нали, а не да кърпиме тепърва, но това е положението. Как ще си я бележа? Ще си я бележа някакси. Ето така, примерно. Сега ще я надера. Оп, ето тук. От тук я режа нагоре към ъгъла. И действаме. Така, имаме лек напредък. Ето това е положението. Дупките съвпадат точно. До сега съм го чукал на ръка. Ето как изглежда самия детал. Доста щукане. Защото много пъти го обърквах, не пасваше, но стратегията каква ми е? Тук що пробих дупките, даже мога да се види, че все още не е навъртяно болче, защото нямам, но ще навърта двете болчета тук здраво и почвам също като туп от всяка страна, за да си приеме по-добре формата. В момента това пасва сравнително добре, с изключение отдолу, където все още ми е трудно да го направя, защото като държа на ръка тук и ми е много трудно да го щукам, за да приеме формата, която трябва, но с болчетата нещата ще се коригират. Имам едно единствено за сега, ще си намеря още едно и ще ви покажа сигурно на видео даже как ще го направя. Така, стегнал съм го, все още не съм го чукал, да видим какво ще се случи. Тя малко че ги дръпнем така. И сега си запушете ушите, ако сте на слушалки. Добре. Да. Точно, плътно, да е по-близък кадър. Много добре. Направо всичко е спазено както си трябва. Сега, понеже ламарината леко се поогъна, разбира се, не знам дали да не я сваля и да я изправя или директно да точковам, като да натискам, примерно, да речем с едно гаечно ключе. Е така. И по-малко натам да точковам. Може би това ще избера като вариант, защото ще си стане по-плътно. Тук вече съм го щукал. Сега ако го изпъна, ще измърда на някъде, докато сега е приело перфектните форми, които трябва да приеме. Като тук, ето тази част, ще я направя последствие по някакъв начин. Тук ще има да се реже, да се прави, да се крои, ще се вкарва материал, очевидно. И ще я точковам на някакви места, защото не е перфектно. Ето тук трябва да се резне, понеже по принцип вървеше доста добре, аз съм го отрязал точно, обаче просто се измърда с клепането, нещата се измърдаха, но ето тук стана много добре, много съм доволен. Като оригинала. Тук после, като я заваря,
Тук имам също да режа. Ще го щукаме така навътре, за да се намери с ламарината отвътре. Ето тази. Да. Горе да се вижда. Ако не се вижда, ще видите като стане със сигурност. И тук имам да го подгъна отдолу и това е. Нищо не виждам. Така. Сега. Не. Реждопреобразовател. Ще гаси клипа. Така. Детайлът, по-скоро частта, в която ще се закърпи детайлът, е подготвена горе-долу. Тук съм си я пилнал малко, за да мога да заварявам спокойно. Отвътре също може да забележите, че има и ръждопреобразовател, и грунт. Също съм пилнал по ръба, защото просто ще пръщи, ще фарчи и няма да върви заварката. Не, че по този начин ще върви много по-гладко, но поне малко от малко. И ето, стана доста добре. Сега ще завърта гайките, болтовете по-скоро. Не са гайки, а болтове. Ще завърта болтовете, ще точковам горе-долу на някакви ключови места във всичките ъгли. Ще го щукам хубаво и то ще си застане. Опа, тук ще ни е пресничко, но нищо. То ще съхне, докато се оправя с цялата тази амалогия да го напасна. В tego детайло вече е заварен. Направо ви го показвам от суров вид, преди да заприлича на нещо. Ама толкова си мога всъщност. Макар че ми просто ме мързеше, хубаво си намалявам пайража и затова малко дупки се появяваха на места, но в момента всичко е плътно. Това, ако виждате някакви неща, които приличат на дупки, те ще излезат след шлайфането и просто ще ги запълня леко финно. Няма да пълна тук в тази планина, примерно, която направих. Ето и стара планина, ето тук. Това е. Кой не му харесва да ми покаже как се прави полу, и аз толкова си мога. Не съм и гледал как се прави, така че не мога да претендирам за това, че съм го направил добре. Сигурно може и по-добре. Убеден съм, че може и по-зле. Това е. Сега че го штръкнем и че видим, защото че излезне дали, че заприлича детайла такъв все едно, примерно. Надявам се, искам и се да изглежда все едно не е правено нищо, ама ще видим. Така, заприлича горе-долу на нещо. Не е много търкане, защото все пак ламарината е тънка. Тук нещата се получават доста добре. Ето това е отрязаното. От тук е отрязаното парче, т.е. това цялото. Сега ще си го върнем пак там, ще го заваря и тази планка ще бъде върната обратно. Има леки проблеми, ще ги видите сигурно, но след малко. След като вече това тук е готово, идва времето и за проблеми, разбира се, които се появяват в последствие, защото иначе всичко ще върви прекалено добре и няма да е... Ето, тук се отлепи. И освен тук се отлепи, само светкавицата, се отлепи и гредата от подкалника, което е просто страхотни заварки. Отдалече, ето. Ето, вече всичко мърда. Така, което ще бъде поправено, разбира се, просто защо се случва при положение, че тук, защото гредата е дебела. Гредата е изключително дебела, говорим за Шкодата. Тя е поне милиметър и половина и с точкоспоя, който са го направили, който едва личи тук, просто не е успяло да хване за подкалника достатъчно здраво и в момента всичко ще изпадне. Така се вижда много добре. Добре, правиме го това. Тук ще си я върна както си трябва, ще си го щукам, ще го изпълня. Тук право ли е? Не е точно право всъщност, така че не гоним перфектна права линия. Но трябва да завариме нещата и отгоре тук ще точковам. Процедура по усилване на купето като цяло. Тук го напредъкът, доста арабийската заварено, ама толкова си мога. Та тънка ламарина не става залепена и това си. Тя е тънка и изгнила.
да подчертаеме. Има да се дощука със сигурност. Тук изглежда доста зле, но ще изглежда добре със сигурност, вярвам. Това изглежда горе-долу прилично. Получихме всичките форми, които исках. И така. Любопитно ми е да сложа бройната, но няма да е сега. Като му дойде времето. И така, драги зрители, този клип ще бъде завършен по следния начин. Нещата се получиха горе-долу добре, има линия, има кръпка. Намазал съм с ръждопреобразовател навсякъде, където е прогоряло. Да няма мизерия. Ще има мизерия със сигурност, но да е по-малко, да задържиме с времето. Нали, ако може да измие поне след още 5 години, ще е добре. А не веднага. Да, тук има някакъв косъм от четката. Тегава работа. 3 астрономически дни или горе-долу един работен официален такъв 8 часов. Е толкова ми отне горе-долу, значи за този детайл трябваше да взема по 100 лева, което е те не киджи да си направо си умреш от глад. Затова и няма да съм. Само като хоби. Така си огледах отпред. И я огледах и тук отдоле и сега точно имам един час, в който просто ще я намажа с грунт. Е така. Друго има. Това ще го покажа следващия клип, всъщност какво има друго, защото то си е за другия клип. Благодаря.